Българската православна църква чества Кръстов ден. Въздвижение на Светия Кръст Господен е един от 12-те големи християнски празника. Светата православна църква извършва поклонение на Кръста Господен 4 пъти в годината, на третата неделя от Великия пост, наречена Кръстопоклонна, на Велики петък, на 1 август и на 14 септември. На Кръстов ден свещениците правят водосвет по домовете. Същия ден, по време на богослужението в църквата, свещениците изнасят кръст в средата на храма, за да се поклонят вярващите. Според църковното предание, света Елена, майката на император Константин Велики, се счита за ревностна християнка. Тя се отправя към светите места в Палестина, за да потърси гроба Господен, който два века по-рано е затрупан от гонителите на християните. Усилията й се овенчават с успех. Намерени са пещерата на гроба, както и три кръста. Кой от трите е Христовият кръст, се разбира, когато чрез докосване с един от тях е възкресен наскоро починал човек. Частица от този животворящ кръст Елена изпраща на сина си в Константинопол, а самият кръст е положен в главната Йерусалимска църква. В народните вярвания Кръстов ден се свързва с началото на есенния сезон, с време за сеитба на зимните култури и време за гроздобер. Смята се, че гроздето преди Кръстов ден не е добре озряло, но на този ден се плетат кошниците за гроздобер, затова на места наричат деня и гроздоберник. Имен ден днес празнуват Кръстю, Кръстина, Кръстинка, Кристина, Кристиян, Кристиана, Кънчо, Ставри.